Здравейте още веднъж. Преди един ден, може би вчера, не в миналия ден, получих едно съобщение на имейла от през службата на партия Атака за инцидента в Созопол, в който гардове на Националната служба за охрана отнели камерата на екип на телевизия СКАТ и също ги блъскали и така нататък. Оказало се, че тия гардове на Националната служба били охранявали важна особа, а тази особа случайно, нали, се оказал Ахмед Доган, който бил в някакво близко заведение на стотина метра от... А екипа иначе си снимал не Доган, а снимал импресии по брега на морето и така нататък. И много остра реакция има господин Сидеров. Аз тогава, понеже получих в имейла си това съобщение така нечитаемо, проблеми с шрифта, затова написах нещо и малко така несериозно подходих, за което съжалявам. Сега се оказва, че си заслужава по-голямо внимание. Ето, искам да кажа някои неща във връзка с... този случай, инцидент, разбира се, предполагам, това е истина всичко, тия неща са недопустими. Двамата журналисти, нали, били нападнати от мъже, които не си показали документите, един е започнал да ги блъска, хванал камерата и я струшил. Единият от младежите получил охлузвания от блъскането и бил вече освидетелстван в болница. Така, а самия Доган пък е толкова важна особа, че в някакъв периметър от 100 метра всичко съмнително, нали, бива парирано веднага и така нататък. Сега обаче в цялата история има един такъв момент по-важен. Хората, които искат да го коментират, би трябвало да се запитат. Сега, Атака и Доган и ДПС си имат така някаква дълбока свързаност, колкото и странно и парадоксално да изглежда това. Много хора не могат да осмислят точно как става така. Много голяма услуга си правят взаимно. Разбирате ли, когато Атака почне да призвава българите, мнозинството, ето, срещу гадните турци. Вие знаете как Сидеров обича да говори турците. Него интересува, че Доган е комунист, агент Ченгена, държавна сигурност. Тия неща са подробности за него. Важното е, че е турчин, докато всъщност е много по-важно, че Доган, подобно на... Гоце, приятеля му Гоце, изпълнявате най-съща задача, важна задача и така нататък. Ох. Тези неща са... Ето, аз станах малко като професор Вучков, говоря по всички теми, но ето, в случая се налага да кажа, защото това не само ме вълнува, но и важно според мен. Значи, господин Сидеров е много твърд в нападките срещу турците и набляга върху турците, макар че това е просто провокационно така поведение. А пък Доган по този начин услугата за него е ясна. Той успява да обедини около себе си тези хора и неговия рейтинг расте. Той получава все по-голяма подкрепа. Успява да обедини около себе си, освен турците и цигани и така нататък, пък и някакви такива съмнителни особи от българската общност, като Данчо Ментата и така нататък, Бисеров и прочее. Че е голям играч, е Доган, а сега Сидеров му партнира в една... Човек има чувството в един общ сценарий. Тие взаимни услуги... Вие знаете, той инцидент пак, където вестник 168 часа публикува
твърдение, че Доган платил на Сидеров и така нататък, пък реакцията на Сидеров след това. По този начин, взаимно като се така базикат, те си повишават рейтинга и влизат в центъра на общественото внимание. Сега така, понеже кажи речи беше позабравена, и ето господин Сидеров използва този инцидент, прибрава му политическа така окраска и прочее. Ако беше пък, питам се, ако не беше на Доган охраната направила така, ами да речеме на някой друг, да речеме на Станишев, дали щеше да реагира така Сидеров? Много се е развълнува, защото е тъкмо на Доган. Ако беше на някой друг, щяхме да простиме наши хора, сме си все българи, че сме едни били ченгета, други комунисти, няма значение, важното е да са българи. Ето тая е психологията, нагласата, ориентацията на атака, с която аз никога няма да се съгласа. Всички да слага в кюпа. Ние българите срещу тях, уния там, рязаните, нали, и така нататък. Това са глупави твърдения, които импонират или се възприемат от доста упростачена и на ниско ниво публика. На всичкото отгоре, хайде да не се отклонявам от тази тема много, наистина нещата са интересни за осмисляне. Господин Сидеров бил подал на всичкото отгоре пък документите за приемане в Европейската народна партия. Този момент също така ми се вижда интересен. Дали пък той човек няма същата задача, както пък и Бойко Борисов, да представят в най-уродлив, отвратителен вид дясното, дясната политическа философия и политическо поведение. Да за навеки да отвратят хората, избирателя от дясното. Ето, това също си заслужава да се замисли. Сега тази акция по приемане в Европейската народна партия ми се вижда доста интересна. Те приеха Бат Бойко, що да не приемат и Сидеров. Това, че Сидеров иска национализация, доста хубаво се свързва с дясната платформа на Европейската народна партия. То и комунистическа революция да иска Сидеров, пак се добре се свързва с... Ние сме страна на парадоксите. Ние сме страна в психиатрична така атмосфера съществуваща. Всичко е възможно тук. Ето цар е другар на комунистите. Да не забравяме това. Такива неща искам да прекратя, защото имам чувството, че този клип не става, а не върви нещо.